И здравейте хора, аз съм Стевко Иванов. Днес ще снимаме... Не съм Стевко Иванов. Аз съм TechBG11. Днес ще снимаме влог на моите стари пари, по-скоро. И нека започваме. Първо ще започнем от... от чуждестранските. Това са турски. Това е 1 лира. Ако фокусира. Това са 50 кюрус. Така пише. Айде, фокусирай. Фокусирай. Не иска да фокусира на 50 кюрус. Тук са по 10. Имаме 25, имаме по 5. Имаме и доста стари, които са през секунда, момент, през 1989. Нека преминаваме към ето тези. Тези са, сега секунда да прочитая, това са 50. Всъщност не знам какво са, откъде са. Това има по 5. Пише копийк, но CCSR, но не знам какво е. Има 10, 20, 1, по 2, 5 има. Ето е 5 копета, тук пише. Тоест може би това ще е 5 лева, това са 15. Тук румънски имаме. Една лео пише. Да, лей. Имаме една лей. Една лея. Имам и, както така, имам и 10 000 лей. Както и пак една лея. Имам и 5000. Ето 5000 пише. Сега ще... Central Bank of the Islamic Republic of Iran. Това са ирански пари. 5000 реалса. 5000 реалса. Джихадистка работа. Имаме 20... какво пише? Сръбски. 20 динара. Ето сребинджиеле. Имаме Illuminati тук, конфирм. Illuminati конфирм. Само че са малко скъсани. Малко. Това са книжните. Мисля, че ще го правя епизода 2. Ще направя 2 епизода, защото преди няма да ме стигне. Лей. Тук така. Пента. Тук имаме тати като ходи на мисии в Ирак, в Афганистан, му дават такива. Ето иначе истински. 25 цента.
Тук са, както аз се викам, тук са марихуана. Защото, ето, на мен това ми прилича на... Чакай, ще ви покажа, ето, например, от тая. За сега това ще има и втори епизод. Довиждане. Аз бях Теко Беги 11. Следващия епизод ще е на български пари. Само ето ги да ги покажа. Ето тук съм ги приготвил. И до следващия епизод.